Апостолът на свободата е заловен от турски стражари в нощта на 26 срещу 27 декември 1872 година край ловешкото село Къкрина. Историята все още не се е произнесла категорично дали този злощастен инцидент е плод на предателство или е чиста случайност. 10 дни по-късно Левски е изправен пред извънредния османски съд, който вече заседава в София. След обирът на турска пощенска кола в Арабако-Нашкия проход през есента на 1872, организиран своеволно от члена на БРЦК Димитър Общи, османските власти са шокирани от разкритията, че изцяло българско е създадена мрежа от революционни комитети. Тяхната цел е да подготвят българите за въстание срещу падишаха и постигане на националното им освобождение. След залавянето на Левски става ясно, че в ръцете на съда попада баш комитата. На процесът Левски се държи с достоинство, хладнокръвно. Не издава никого от революционната организация. Защото съзнава, че това ще обрече на провал и без друго разклатената мрежа от революционни комитети. Занятието ми е да облегчавам положението на българите и обикалях, за да им давам упование. Не се срещах с никого. Никого не познавам. В София Васил Левски е бил изложен на дълги и подробни изпити. Принуждавали го да изкаже и издаде всичките си други съучастници. Но той е непоколебим герой, верен на клетвата си, никого не издал и всичката вина възлагал на себе си. Ако Васил Левски беше обикновен човек и прост предател, то той можеше лесно да хвърли въжето на шиите на 2000 хора. Процесът срещу апостола на свободата е кратък, но тежък. 9 дни след започване на разпитите, Османския съд, който заседава в София, изпраща протоколите в Цариград. На 22 януари ферманът с присъдата е подписан от султана, но Левски е екзекутиран едва на 6 февруари, стар стил 19 февруари 1873. Тъй като дякон Левски е подбуждал лично султанските поданици към въоръжено въстание срещу османската държава, разпространявал е печатни листове и въобще е предприемал различни бунтовнически деяния. Убил е слугата при нападението на къщата в Ловеч с цел кражба и терор. Издал е заповед за убийството на дякона наместник на ловченския владика, от страх да не бъдат разкрити тайните на бунтовническия комитет. Понеже всичко гореизложено е установено с положителност, споменатият дякон Левски да бъде осъден на смърт чрез обесване. Присъдата е изпълнена във вторник, 19 февруари, на пазарния ден, за да го видят повече хора. Зимната сутрин на 6 февруари, стар стил 19 февруари 1873, източните покрайнини на София. Българската нация изгубва една от великите си личности.